Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Стилян Попов се интересува от това, защо по време на тестовете, ако един автомобил се повреди, не използват втората кола, за да не губят време и изобщо по какъв начин може да се проведе един подобен тест, ако реално разполагат с два автомобила. Значи, първо, в голяма част от тестовете екипите още не разполагат с два автомобила. Често пъти втори автомобил се появява едва за първото състезание. Някой път той дори не е напълно завършен. В големите отбори, в тези години, в които се харчаха безумно много пари, се използваха два нови автомобила за конкретното състезание, едно отделно шаси за тестовете, което след това се ползваше за резервен автомобил, но това вече е част от една отминала епоха. Всички се опитват в максимално кратък срок да конкретизират работата си върху едно шаси, за да могат върху него да изпробват различните аеродинамични конфигурации, различните режими на двигателите, тъй като да имат една база, на която да стъпят, за да развиват останалите компоненти по автомобила. Ако има две шасита, знаете, миналата година, примерно разправията с шасито на Никита Мазепин и на Мик Шумахер, размяна на шаситата и в Мерцедес имаше Ботас Хамилтън. Шасито винаги оказва някакво въздействие върху общото представяне на автомобила. Дори ако щете, разположението на кабелите може да не е съвършено еднакво. И по един или по друг начин това има значение. Сега в модерната Формула 1 просто се ползва едно шаси и от гледна точка на пестенето на пари, и от гледна точка на изравняване на силите. И сега за отборите, примерно тази година особено трудно беше това, че голяма част от екипите използваха двамата си пилоти, един е сутринта, другия след обед, което трябва да накара отбора в цялата обедна пауза да пренастрои в някаква степен кокпита. Примерно при пилоти като да речем в Макларен Дани Рикярдо и Ландо Норис има голяма разлика в ръста, в Мерцедес също. Сега положението е много различно за тях, защото Джордж Ръсъл е много по-висок от Хамилтън. Теглото, разположението на педалите, височината на кокпита трябваше да бъде променена заради Ръсъл. Спомняте си, той, когато участва на мястото на Люис, караше с по-малки обувки, за да може да се събере в кокпита на Мерцедес сега. Това е така малко също условно, но те много добре знаят какви параметри следват и как след това да слагат едни коефициенти, с които да настроят по-точно вече конкретния автомобил за конкретното състезание. Просто в модерната Формула 1 това е практиката. Ползваме едно шаси и това е да видим как точно всеки ще използва и данните, които са цяла планина натрупани след края на тестовете. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.